Здравейте. Здравейте. Как се казваш? Виктория Петрова. Вики! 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 Вики, откъде си? От София. София! София! Вики се появи някакси супер тихо, мълком, цак, цак, здравейте, тук ни малко се легахме преди това, обаче ни чупи гоите, пръсна от всякъде, много яко, много яко, браво, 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 браво. От мен и нужда. Голямо да и от мен. Вики, много си добра, наистина, здравейте, пак искам да съм ментор на момичетата, категорично четвърто дал мен. Благодаря много. Аз се казвам Добрин и... съм на 35 години. Кога реши, че искаш да се явиш в X-Factor? Смелост ми даде така един облог с един мой колега Иво Вандов. Иво от Нова телевизия. Точно така. Ти работиш в Нова телевизия. Да, в счетоводството. Сигурно гледам в реално време. Хора, дайте да кажем да. Да. Преди да кажем да, искаме само да вдигнат бюджета на X-Factor малко. Ако кажеш да, че ще вдигнете бюджета... Си на финал. Директно. Да не обещавам на празно сега, но ще направим каквото може. Сигурно е сън, щом съм обичал като изкупление. Сигурно е сън, щом съм целувал с толкова с нетърпение. Ей, сигурно е сън, щом пак те викам за спасение. Но без теб не мога, не, не мога вече, мое нежно вдъхновение. Тука. Въобще не става за счетоводител. Не може един счетоводител да е толкова забавен, интересен, весел и повдигаш настроението на хората. Аз като видя моята счетоводителка и рязко ми пада настроението. Ок, ще и кажа, да знаеш. Ако трябва да кажа нещо малко по-сериозно, освен това, че се забавляваме много с твоето изпълнение, ти пя много стабилно, абсолютно вярно и с голяма лекота направи това представяне. Затова аз категорично ти давам да. Без да сте ни вдигнали бюджета, постигна три дата, сега има и четвърто. Значи си много добър. Супер! Да си млад, да си талантлив и да гониш мечтите.